Все така студено ли ще остане и през почивните дни? Професор Георги Рачев вече е тук. Добро утро. Добро утро, професоре. Добро утро. Колко минус е в момента в столицата? 6 е в станцията Майка. В Младост е минус 6 градуса. Но тук в центъра аз пътувах от къщи до тук на минус 4 градуса и ако го няма този лек ветрец, който създава това чувство за още по-студено време, всичко ще бъде добре, но Натали каза, че и днеска ще има вятър и този вятър е така предпоставка за по-студено физиологично усещане на времето. И виновник е Карлос. Ето го Карлос с център над Великобритания и Западна Европа. Огромен антициклон. Огромен антициклон. И тук България се намира в неговата източна периферия и от север, северо-запад започва да прониква по-друг въздух. Вече на високото е доста по-топло, отколкото при земя. Така че отиваме към затопляне. Но виждаме и сериозни амплитуди. От минус 6 до 6. Това са сериозни градуси. Благоевград минус 9 градуса. Северна България, Сандански минус 6 градуса. Северна България... Това ни изненада, че в южна и западната част на страната беше най-студено, с най-ниски температури. В Хасково мисля, че беше най-студено. Малка България с невероятно метеорологично време. Там, където е котловина, там, където се събира студеният въздух, защото топлия минава отгоре и не може да издуха студения въздух, затова и са тези отрицателни температури. Но тези два ледени дни имахме, както ги прогнозирахме, два ледени дни, преживяхме ги, живот и здраве, тръгва едно нормално време. Карлос ще си остане над Европа и ще обославя времето почти на цяла Европа, а над България от север, северо-запад ще нахлуват различни въздушни маси и на Атанасов ден 5 снежинки или 6, ще ги видиме, толкова ги дават моделите, малко по-ниско, по-ниски температури, но нормално януарско време. Да започнем разходката сега и по градовете, да видим как изглеждат нещата с София. Започваме с Слънце. Много слънце. Да, слънцето ще преобладава през следващите дни и защото е високо атмосферното налягане и облачността е сравнително по-малка, затова и рано сутрин ще имаме изтиване. И виждате, че отрицателните температури рано сутрин са факт, та дори до, почти до края на месеца. Но пък на обед дори това срамежливо януарско слънчице ще напича и ще става сравнително топло 4, 5, 6 градуса. Остана четвъртъка в миналото, като леден ден. Беше доста студено. Дори не можахме да стигнем минус 1 градуса, останахме минус 2 дори в София. Нормално януарско време с доста повече слънце. И без валежи. Аз по нави гледам стълбчетата долу. Няма ни дъжд, ни сняг. Специално за това съм подбрал една карта. Ще я видим след малко. Характерното е, че нормално януарско време с много, много малко валежи. Следващия град. Да видим. Следващия град. Те Плевен. Почват да си приличат между София, между Плевен. Няма кой знае какво. То преди няколко дни София и Русе коментирахме с вас, че бяха абсолютно идентични. Да, такова е времето, такава е въздушната маса. Сутрин отрицателни температури. Сега те няма да са минус 10, минус 5, 6, 7, 8 градуса. Близки до нулата и над 0 градуса. Като се вижда, че във вторник, в сряда, ще има едно понижение на температурата. Отново няма никакви валежи. Казах на 18 и на 21-2 има някаква вероятност нещо да се случи, поне в дългосрочен аспект, но за сега валежите са символични. И следващия град, който съм подбрал, за да го видиме... Любимият ми Пловдив. И аз го обичам Пловдив, защото е топъл, хубав град. Пак преобладават слънцата. Говорим вече за температури, особено в неделя, понеделник, вторник, от порядъка на 5, 6, 7, 8 градуса. Да не забравяме, че сме в сърцето на зимата, средата на януари месец, най-студения месец в климатично отношение. Продължава да бъдем с наднормални температури, въпреки тези два студени, здрави зимни дни, които изкарах.
хората ще могат да правят едно хубаво проветрение на домовете си и малко така да използват момента, защото с високите сметки за ток и парно това помага. Нали, могат леко да завъртят. Разбира се. И да регулират своето парно, защото ще имат естествена светлина и топлина. При всички положения деня расте, до края на месеца ще достигне почти 10 часа. Така че вървим си към лятото, а след малко ще спомена, че лятото в южното полукълбо е в разгара си. Подбрал съм Аржентина да покажа какви горещини, а пък през нощта изтече информацията за Австралия плюс 50 градуса и 70. Преди това обаче, планината. Смолян планината, почти 1000 метра над морска височина, доста южен град. Ако погледнем Смолян, не мога да го различим от Пловдив съществено. Малко по-ниски сутрешни температури, което е нормално, и с положителни температури до края на месеца през деня. Отново, подчертавам, няма сериозни изгледи, поне от тази визия, от днешната визия, няма сериозни изгледи за валеж. Смолен със сигурност си поемат глътка въздух, защото знаете, професора, пък и показахме се Злати, първо дъжд, наводнения, след това пък снега ги блокира. Много често, когато започна да падат снежинките, там, за съжаление, ситуацията се усложнява много бързо. Родопите, южната част на България, родопите са изключително чувствителни за зимните валежи при средиземноморски циклон. Те винаги отбелязват много, много, много високи валежи. За съжаление, защото това са язовирите, които в момента са в много добро състояние. Вчера ми зададох... Това означава пълни, без опасност. Пълни са и енергийните язовири са пълни, и язовирите, които са за питейно водоснабдяване, са пълни. Така че, ако не падне небето, просто няма да имаме никакъв проблем с питейната вода. А България има проблем. Колкото и куриозно да звучи, над 1 милион души в България са на временен или постоянен режим на водата, което е абсолютно недопустимо в 21 век. Ето е България. Това е картата за до 25 януари. Количеството на валежите акумулирани, събрано. Тези зелени оттенъци са чак в началото на таблицата. 5-6 литра се събират евентуално валежи до почти до края на месеца. Югославия, Сърбия, която и сега е потънала в сняг, отново ще има доста валежи, но забележете, колкото и куриозно да звучи, до границата. Което е... И виждаме и Румъния, дори горе около Дунав. Румъния също и Сърбия също, докато в България, особено Дунавската равнина и Горно-Тракийската низина, абсолютно. Да ни стоплите малко с Аржентина, предлагам аз. Аржентина, да. Няма да е малко, Аржентина, Аржентина, танго и една много интересна държава. Да не говорим, че Уругвай е също много интересна. Говорим, че там евентуално това е Швейцарията на Южна Америка. Росарио, Санта Фе, Санта Роза, 40-41 градуса, и в провинция Мендоса онзи ден отбелязват 48 градуса на сянка. А както казва пътотка Доналд, сянка нямаше никъде. Да, нарекоха всъщност Аржентина най-горещото място на планетата. Справедливо ли е това? Да, днеска ще бъде максимума на ето това много ярко розово, което ще се премести вече и към Буенос Айрес. Там поради пожари, поради проблеми и натварване на енергийната мрежа, доста хора останаха без електричество, защото имаше много голям проблем. И това, което изтече през нощта, 50 градуса и 70, подобрен рекорд от 1960 година за Австралия. Абсолютен максимум. Алекс Спрингс, това е централната пустиня в центъра на Австралия. Там е малко по-топло, но това е Индийски океан, почти на крайбрежието. Страшно. Там е толкова красиво, че просто няма докъде. Но много път топло. Благодарим ви, професоре. Видяхме колко контрастен и различен е нашия свят и планетата Земя.